Така, харесал ли си някакъв пакет, гледал ли си? Чух, че сте официални партньори на Техарт. И да, правилно си чул. Кой е най-скъпия? Директно се хващаме за най-скъпия. Magnum пакета е най-скъпия за Cayenne. Но зависи... Аз бях гледал, има един лилав с син интериор. Точно то е. Това е Magnum пакет. Добре си се ориентирал. Добре, супер. Колко струва? Седнал ли си? Цената без ДДС е 140 000 евро. Ами повече отколкото очаквах. Не е най-скъпия пакет по принцип на Техарт. Те имат и по-скъп пакет, но не е за Cayenne. Сериозно? Да. Имат за 911 имат пакет. Аз 911 нямам. Кайена обаче искам да е единствен в България, заради това гледам да е най-скъпия пакет. Няма. За Cayenne няма продаден в България. За 911 има вече един продаден пакет, така че ще бъдеш единствен и уникален. Ами значи ще чуем да договорим повече детайли. Да, ти ако си във Варна, ако искаш мини през офиса, заповядай, ще седнем, ще го изговорим, ще пием кафе, ще обсъдим нещата, ще ти покажа брошури, всичко останало и може да вземеш информирано решение. Супер, благодаря много. Моля, чао!